Как си представяме идеалния град? Без задръствания, с чист въздух, зелени паркове, безопасни улици и сгради, които пестят енергия. Тази визия вече е реалност на много места по света. Нарича се устойчив град. Това е място, в което природата и урбанизацията живеят в баланс. И не само това. Устойчивите градове предлагат по-високо качество на живот, по-чист въздух, по-ниски сметки и по-здравословна среда за всички. Устойчивият град използва енергия ефективно, от възобновяеми източници като слънце и вятър. Инфраструктурата му е проектирана така, че да щади природата, от събиране на дъждовна вода до умни технологии за управление на отпадъци. Транспортът е екологичен. Повече велосипеди, пешеходни улици, електрически превозни средства и модерен обществен транспорт. Тези градове не забравят и социалната страна, осигуряват равен достъп до услуги, образование, здравеопазване и работа. Гражданите са активна част от решенията, участници, а не просто наблюдатели. Примери за такива места вече има: Копенхаген, Стокхолм, Амстердам, Сингапур. Те показват, че когато има политическа воля, инвестиции и ангажирани хора, резултатите идват. В Европейския съюз устойчивото развитие на градовете е приоритет. Зелената сделка, програмата Хоризонт Европа и фондове за чиста енергия са конкретни инструменти за промяна. Но устойчивия град не се гради само от закони и политики. Той се гради от нас, от нашите избори и навици. Когато караме колело вместо кола, избираме продукти с по-малко опаковки, рециклираме и пестим вода, ние сме част от решението. Устойчивото бъдеще не е нещо далечно. То се създава тук и сега, от нас, в нашия квартал, в нашия град. И ако искаме да живеем по-добре, по-чисто, по-зелено и по-човешки, трябва да действаме днес.